51 човека в неравностойно положение са се възползвали от проекта "Ангели на независимостта" на Дружеството на хора с увреждания "Кораж". За тях са се грижили социални асистенти и домашни помощници. Проектът, който започна преди година, ще приключи в края на януари. 10 домашни помощници, 40 социални асистенти и психолог са се грижили за болни, стари и самотни хора от Русе и региона. За всеки от тях е бил изработен индивидуален план в зависимост от здравословното състояние и желанията му. В резултат на проекта имаме двама души, които са се реализирали на пазара на труда, поради факта, че ние сме поели грижа за техни близки. Имаме и 9 лица, които са отказали да бъдат настанени в институции, именно поради факта, че са получили тази услуга в домашна семейна среда. Социалните асистенти също виждат плюсове в работата си по проекта. Той даде възможност на хората като нас, които са, да кажем, в момента безработни, и на хора, които са с тежки увреждания, на инвалиди, на стари хора, които в безпомощно състояние, да им подпомогнем в такъв момент. Проектът, финансиран от Европейския социален фонд и Оперативна програма "Развитие на човешките ресурси", продължи 13 месеца. Това е 10-тият успешно приключил проект на дружеството.